Пак пореден ден на тая работа. Трябва да звънна на Пенка в обедната почивка. Ходи по туалетна. Компютърки. Що пише уволнена си? Стана, бе. Какво съм правила? Това е време за обедна почивка. Се звънках на Пенчето. Пене, как си? Много добре. Кога ще ходим на кафе? Не да знам. Днеска бях уволнена от работата си. Що ма? Не да знам, на лаптопа го изписа. И затова, не да знам, реших уволнена. Да не си направила нещо. Да знам, не. Да знам. Добре, иди после ще се чуем пак, да ни те притеснявам. Айде, добре, аз имам работа да си върша, айде. Айде. Колфонен, бе, какъв там слайд? Я да го махна. Той май. Той да си нищо в компютъра. Саша, извикам да работи. Тиче, връщай се на работа веднага. Добре. Това въобще не ми се... Ще ми увеличават заплатата с 500 лева! Ще получа 10 000 лева! Трябва да звънна на Пенчето. Трябва да извънна на Пенка. Майко! Ало, Пене, заплатата ми вече е 10 000 лева! Верно ли ма? Да, бе, верно! Айде утре да се откараеца. Анджи.